Здравейте, приятели! Вие сте с Балкан Фолк. Предаването, което всяка седмица дава 40 минути. Време за изява на истинските ценители и пазители на българското фолклорно изкуство. Става дума за стотиците певци, музиканти, танцьори, самодейци от цялата страна, от клубове и читалища, които издирват, записват и популяризират най-ценното ни българското музикално изкуство. Днес ще посветим предаването на темата за гората в българските народни песни. Често тя е символ, метафоричен образ, герой. Тя е закрилница, майка, изповедник. Останете заедно с нас в следващите минути, за да чуете всички онези песни в българския фолклор, голяма част от тях, разбира се, които са посветени именно на гората. Умолителното горице е сред най-милите думи за всяка българска душа, защото тя по невероятен начин изразява усещането на българина към природата, онази непреходна любов към природата майка и в частност към гората в този случай. Гората е не само закрилница, тя е и начин човек да сподели любовните си трепети. Тя е място за прохлада. Тя е израз на невероятната красота на българската природа, но и, както казах вече, тя е закрилница в трудни времена.
Няма съмнение, че гората е най-споменавана в песните, останали от турското робство. За българските хайдути, воеводи, за българите, които са били потискани, тя е гора закрилница. Въздействието на песента, която чухме, ще си позволя да цитирам част от следващата. «Що си горо повяхнала, повяхнала, посърнала, дъл те пожар пожарило, дъл те слана осанило». Ни ме пожар пожарило, ни ме слана осанило, най са минали с нощи три синджира млади роби. Що си горо повяхнала, горо, повяхнала, посърнала.
Gorole, goro zelena. Naj mi na krasnošti večer, gorole, goro zelena. Tri sinčira mladi robi, gorole, goro zelena. Prvi sinčir se junaci, gorole, goro, tori sinčir se devojki. Treći sinčir se nebeski, gorole, goro, ostavili drebni deca. Ođa gora povjaknala, gorole, goro zelena. Ođa gora povjaknala, gorole, goro zelena. Povjaknala, posrnala, gorole, goro zelena. Индже през гора вървеше. Тази песен предстои да чуем сега. Пушки за патроны.
че да ги холанда деме за пошкеле за патроне. Гората. След всичко, което чухме и видяхме до тук, сега предстои да чуем и една автентична песен от село Сталево. Нека да разберем какво е отношението към гората и как тя е вплетена в песните и от това китно българско село. Един любопитен факт. През 1230 година цар Иван Асен II избира местността Хасара над Сталево, за да ръководи битката при Клокотница. Клипът на песента, който ще видите сега, е заснет точно в тази местност. Отишли мале в гората всичките моми от село. Отишли мале в гората всичките моми от село. Росни си китки да берат мале вики. Вити венчета да вият, мале войни си коси да кича. И не да китки береше, мале, и не да китки береше. Нози венче не виеше, мале, а ги за цяр събираше. Носи венче не виеше, мале, а ги за цяр събираше. Кога се в село върнаха, мале, кръшни си песни запяха. Ситно хоро заиграха, мале, цялото село събраха. Ситно хоро заиграха, мале, цялото село събраха. Мама на не да думаше, мале, що миси, чедо безвенче. Буйни си косили нямаш, мале, илники бяло лицето. Буйни си косили нямаш, мале, илники бяло лицето. Малеле, мила, малеле, мале, росни съм, китки набрала. В теске мел съм ги завила, мале, за мойто любе Никола. Чешнял Балкана да иде, мале, при Стефан, при Караджата. Чешнял Балкана да иде, мале, при Стефан, при Караджата. Фолклорът за един по-добър свят. Под това мото предстои да се проведе петото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси, религии и възрасти, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности, ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството и ще докажат градивната сила на фолклора и позитивността на творческия дух. Петият световен шампионат по фолклор World Folk ще се проведе от 20 до 30 август 2015 година в български курортни селища на Себър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Свети Влас. Изпълненията ще бъдат оценявани от Международна журираща комисия по системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Поставените оценки на новите световни шампиони ще бъдат валидни за класиране в световната ранглиста по фолклор. Заповядайте! И през 2015 година Черноморски събор Еврофолк ще даде среща за творческа изява на хиляди майстори на музиката,
песента и танца от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 12-то издание на събора ще се проведе от 1 до 6 септември в българските черноморски градове Приморско и Китен. Черноморски събор Еврофолк е част от музикални празници Еврофолк и е носител на сертификат за качество от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Съборът има състезателен характер и авторизиран квалификационен кръг от системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Заповядайте, почерпете сили и вдъхновение от музикалното народно творчество. Вече сме в минутите на рубриката ни «Песен на месеца». И тъй като това е първата ни среща за месец юни, това означава, че ще я видите в пълния и регламент. В началото ще си припомним кои са четирите песни, които си оспорваха вашите гласове през шестия месец на годината. След това ще излъчим песента «Победител». Ще видите и нашите нови четири предложения, но преди тях ще отделим малко време и за жребия. Сега започваме с припомнянето на песните на юни. Събрали са се, събрали всички Георгиови другари, всички Георгиови другари. Торята баш до жваните, стой неген това вако чърче. Торята баш до жваните, стой неген това вако чърче. Овсянка за бяло бронзе, мамо, суртента. Така изглеждаше класацията ни през месец юни. Сега предстои да чуете и видите коя песен спечели първото място. Тя е в изпълнение на ансамбъла за народни песни и танци Елица от троянското село Врабево. Тази песен предстоя 3 месеца в нашата класация, но накрая спечели и първото място. Нека чуем изпълнителите от Врабево. Thank you.
Чухме песента на месец юни. Сега е време да разберем при кого ще отидат нашите музикални награди. Това са DVD-та с видеоклипове на български народни песни и танци. Шанс да ги спечелят имат зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. И така започвам да разбърквам талоните. На първият от тях е изписано името на Иван Геннадиев от град Кардам. Честито казваме на Иван Геннадиев от град Кардам. Кой ще спечели втората ни награда? И така, това е Кремена Ачева от Силистра. Честито казваме и на Кремена Ачева от Силистра. Остана само още една награда. Тя ще е за Христина Янкова от Кюстендил. Христина Янкова от Кюстендил печели третата ни награда. Честито казваме на всички, които имаха шанс този път. Сега, приятели, е време да чуем една от песните на група Змей Горянин. Предложение е песента «Събрали се, събрали», изпълнява народен хор Станко Панайотов от Свиленград. Успех на изпълнителите! Събрали са се, събрали. Мамито ми да
следващата песен, която се включва в нашата класация. Изпълнителите са от село Любен Каравелово. Нека да ги чуем как пеят. Пожелаваме успехи на тях, разбира се. Зайде, пее Спаска Борисова от Ресилово. Така изглежда визитната картичка на последната песен, която се включва в надпреварата ни през седмия месец на годината. Приятели, вече може да гласувате за песента, която ви харесва най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Третият вариант е да ни пишете чрез пощата. Адресът на старата столица е град Велико Търново. 5004 е кодът. Пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Очакваме вашите писма и телефонни обаждания. Сега е време да се разделим. До следващия път по същото време. Бъдете с нас и тогава, защото предстои да видите филм за поредното издание на българския национален шампионат по фолклор Еврофолк, който се проведе през тази година в старата столица. До тогава слънце и усмивки от нас.